Вярвам ще кажа, че имам нужда от космодиск. Да. Тя да си купа по-хубаво от 100. Оби 100, те са меки. За да се чувства клиента комфортно. Гелата не са меки. Те са само за да изглежда готово. Гледай ТикТок! Тето гледам много ТикТок! Джони! Просто това движение не е отключено! Jace, huh? Yes. Thank you, thank you. Това те много ми харесва. Тръмваш го и го бутиш назад. Стани пръсна човек. Ти узнал... Не му ли хал? Това е една аутомарка.
Так как мне бьет толку вот здесь же? Умирал.